Продължавам по-нататък. Сега вече ще разкажа по-конкретни неща. Ето и сега е януари. Пак съм в Пловдив. Аз тогава не бях в София на самия ден. През деня по така разни медии, тогава имаше Дарик радио, нали, медии, които бяха вече така частни. По държавните медии така нямам ясен спомен, но все пак нещичко е казано и знаехме, нали, че в София цял ден протестират български граждани, които искат правителството на Жан Виденов, то беше вече в оставка, искаха тогава една декларация да бъде приета, че БСП се отказва от съставяне на втори мандат или нещо друго. Беше една декларация доста така, сега трябва да проверя за какво е било, декларация, която трябваше Народното събрание да приеме, опозицията я беше предложила. БСП каза не, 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 на инат и няма да се приеме. Тогава гражданството беше около парламента, събраха се много хора, изключително много хора, които нали, в един момент сред тях имало и провокатори, разбира се, штурмуваха. Парламента беше обкръжен от всякъде с така заграждения специални. Обаче гражданството успя да, така не толкова гражданството, а някакви части от гражданството успяха да щупят огражденията. Започнаха се, нали, така вандалски действия спрямо така автомобили там и прочее. И се штурмува задната врата на парламента. Гражданите искаха да влязат. Сега, аз смятам, че тогава, защото от Пловдив също бяха хора там, мои приятели, очевидци, те имаха възможност, са имали възможност да отидат от опозиционно настроени хора. Те казаха, че си имало в тълпата хора, специално поставени с тази цел, за да предизвикат. Пак БСП, смятаме, разиграла този сценарий. Както през 90-та година запалиха партийния си дом, за да направят една ужасна провокация, сега явно държавна сигурност и така кукловодите са искали да предизвикат такива ексцесии, за да хвърлят едно петно върху демократичните сили. Да се покаже ето пред България, цяла България, защото явно идеха избори. Идеха избори, щяха да бъдат съдбовни. Знаеше се, че БСП при този банкрут, който направи, не само, че ще падне от властта, но че ще бъде потърсена сметка. Аз оценявам тия събития през деня на 10 януари като провокация съзнателна. Нали, включително там се хвърляли димки, не знам какво, нали, да се пали парламента и прочее. И разбира се, световните средства за информация обърнаха внимание тогава на България, започнаха най-внимателно да следят развоя на събитията в София в този ден. Разбира се, беше овладяна ситуацията, нали, не влязоха там хора, може би се искали да. А може би, защото аз си спомням, Иван Костов тогава, лидер на СДС, показваше отгоре на прозорците на гражданите, така с жест ги караше да спрат, приканваше ги да спрат и така нататък. А вътре комунистите говориха, ето виждате ли какви са, Костов ги подстрекава и така нататък. Опозицията на такива не може да се повери, властта и прочее и прочее. Стари комунистически номера. Аз много добре знам психологията на седесаря, защото това се показа, ето Иво Инджев, тази сутрин видях и писал в блога си. Седесаря, демократично настроеният българин, антикомунистът никога не би прибегнал до такива крайни действия. От друга страна пък, нали, че са провокация, аз съм абсолютно убеден.
Просто защото несъвместимо е едно такова поведение с психологията на българския антикомунист, СДСР, демократ и така нататък. Защото събитията по-нататък след 10 ноември, когато повече от 20 дни на българите и в София, и в големите градове, и в цялата страна, мирно, без нито една ексцесия, протестираха с искане БСП да се откаже от властта, тогава вече това показва именно, че провокацията е била на лице на самия ден 10 януари и е предизвикан съзнателно с цел да опетни, да хвърли петно върху демократичните сили, да изкара и да се стресне в България, нали, това мълчаливото мнозинство, което като бъде така оплашено с крайни действия, една голяма част от него ще отиде пак при партията Кърмилница. Това е, нали, сценария. Сега, получиха се тия ексцесии през деня, все пак положението беше овладяно, нали, предполагам най-вече и за това, защото демократично мислещите българи са се противопоставили. Били са изолирани уния, които са провокатори, са призовавали към насилие, към погром, към запалване на парламента и така нататък. Това беше през деня. Нали? Може би са били 50, 60, 80 хиляди граждани, нали? Цяла София. Това е нещо пак като революция. Даже не точно, не само пак като революция, това е наистина събитие, което имат революционен смисъл. Защото показаха, че повече с статуквото няма, българският гражданин не желая да търпи. Така че БСП тогава постъпи, нали, глупово, не приеха тази декларация и това им покоста, защото се така разгърна една верига от събития, които те се надяваха да обърнат своя полза чрез провокатори и така нататък. Затова, нали, нямаше как, ето в този ден, депутатите от БСП, те не посмяха да излязат навън. Докато депутатите на СДС излизаха и не толкова за да подстрекават, а да удържат напора на гневните граждани. А гражданите имаше тогава от какво да са гневни, защото беше, аз за това не съм говорил, но то се знае, страшна хиперинфлация, ужасна криза, липсваше и хляб, безцениха се така парите, нали, че ето хората не можеха да си купат един хляб, не можеха да си купат килограм рис и така нататък, изчезна всичко, защото тая хиперинфлация точно до това води. Сутрин търговците докарват, вземат от борсата някакви стоки, докато ги докарат, левът се обезценил, те трябва през няколко часа да сменят цената, за да не излязат на червено. Разбирате ли? И те сутринта са платили нещо, а парите, които са, с които са платили тия стоки, те имат съвсем друга стойност. И за да си върнат поне реално в някаква степен, трябва да постоянно да повишават цените. Ужасно беше тогава. БСП беше много гузна и тя се опита да изопачи смисъла на събитията. Разбира се, слава Богу, не успя и се разгърна една последователност от действия, за които те съжаляват, предполагам, и до ден днешен. И затова техните така придворни медии така грижливо крият истината за случилото се на 10 януари.